Ние виж колко бързо стигнахме от тук до тук. Ето до тук сме. Това и мечтаните руини. Ние с Надя тук сме в Англия. Да. Северна Англия. В Аби какво беше? Стъдли Роял. Хубаво да е. Ето още един екземпляр. Тук е екземплярчето. Я върна, сега ще ти покажа тук един зеленясъл, който е. Ами, не знам.